Отличникът на випуска Красимир Йорданов, който е родом от Видин, има привилегията да избира работното си място. Потребителите на военни кадри правят заявки до Министерството на отбраната и след това започва разпределението на младите офицери. Да избират бъдещето си работно място наистина е привилегия на отличниците. Макар че Националният военен университет Старата столица осигурява кадри за цялата военна структура, подчинена на Министерството на отбраната и на Българската армия. Защо лейтенант Йорданов е избрал сухопътното формирование в Карлово, регион, доста отдалечен от родното му място. И смятам, че имам какво да дам и имам какво да покажа на институцията. С нетърпение очаквам този ден и съм сигурен, че всички ние, аз и моите съвипусници, чакаме с нетърпение постъпването. Лейтенант Йорданов, чиято гражданска специалност е национална и регионална сигурност, смята, че във Великотърновския военен университет е успял да придобие тази нужна база от знания и умения, необходима за всеки военен. Какво всъщност му е дало и какво му е взело обучението тук? Честно да ви кажа, така като се замисля, не бих намерил правилен отговор на този въпрос. Единственото нещо, за което се сещам, е всичко това, което ми дадоха. Със сигурност срещнах много млади хора от цялата страна и успях да завържа такива приятелства, които съм сигурен, че дълги години не ще забравя. Така че само положителни неща бих могъл да кажа относно този въпрос. Младият офицер е убеден в летящата си кариера и в успешното си развитие като военен специалист.